пред нова година. Наближаваше нова година и домашният котарак Иванчо, като всеки котара, който живее с хора, се замисли как да я посрещне. Като чучи господарката, запита господаря, а какво ще едем на нова година? Той също си зададе въпроса, а какво ще ям аз на Нова година? Искаше му се нещо не всекидневно, а нещо празнично, нещо като за Нова година. Той се замисли и си каза: Мишка. Ядем се, мишка. Домашният котарак Иванчо легна на дивана, затвори очи и с наслаждение се представи как хваща и изяжда мишката, която тайно живееше в апартамента. Само Иванчо знаеше за нейното съществуване. Мишката разнасяше много апетитна миризма, когато нощем се разхождаше от стая в стая. Мерзма, която караше устата на Иванчо да се пълни с слюнки. Как може едно живо същество да мерише така апетитно, чудеше се Иванчо. Ами тя мерише по-сладко от печеното прасенце, което господарите ядаха за коледа. Ах, как ще изям, как ще изям, ще изям и след нова година в апартамента няма да има никаква мишка. Добре, че господарката досега не е видяла как мишката се крие понякога в леглото и иначе щеше ще да умре от страх. Чудна работа. Защо жените ги е толкова страх от мишки, а не, например, от мен, когато аз съм много, много по-голям? Иванчо скочи от дивана на пода, вдигна гордо опашката си и започна да души и търси мишката. Скоро намери следата й. Мишката се беше скрила в кухнята под хладилника. аха ха ха Мяу, мяу! Значи е гладна и търси трохи за ядене. След малко сигурно ще се каче на масата. Излезе ли изпод хладилника, хоп, ще я е хвана. Иванчо прелегна скрит за тъгъла, готов за скок мишката излезе изпод хладилника и той скочи и веднага е хвана. Ей, ей, чакай, пис, пис, какво правиш, лут ли си? Иванчо, Иванчо, веднага да ме пусниш. А то с да имаш да вземаш, мяо. Пусни ме, бе, пусни ме, бе, пусни ти казвам, бе. Ако мислех да те пущам, нямаше да те хващам. А защо ме е хвана? Ами за нова година мисля празнично да те изям. Да ме едеш? Да, защото никога е, през живота си не съм ял мишка. А после? Какво после? После какво ще правиш без мене, бе? Цяла година. Как какво? Ами, после ще умреш от скука, бе, Иванчо. През цялата година ще умреш от скука. Защо? Ха, а кого ще гониш из апартамента, що ме изедеш? Кого ще дебнеш? Кой ще ти мериша така сладко, както ти меришам аз? По чии следи ще вървиш? Иванчо, Иванчо, я се погледни колко голям и дебел котарак си станал. Как можеш да си толкова сглупав? Не обиждай, не обиждай, мяо, не обиждай. Ама не обиждам. Абе, ти всъщност си е един разумен котарак. А? Така ли е? А, виж, така е, така е. Един котара, който мрази лъжите. Така ли е? Така е, така е. Който умира за истината. Така ли е? Така е, така е. Да, но ако ме изедеш, ще направиш най-голямата глупост, бе Иванчо, защото ще остане самичък. Самичък на петия етаж в един панелен апартамент. Само с господара и господарката. А с тях можеш ли да си играеш като с мене? Те мержат ли ти така хубаво и сладко, както ти мержам аз? И после, помисли си Иванчо, за ядене ти дават колко си искаш. Ами, я са погледни колко си дебел. Я са погледни в огледалото колко си дебел. Е, да, мя, да, ама, ама аз никога не съм ял мишка. А ти меришеш така сладко, че просто устата ми се напълня с люнки. само като ти помериша следите. А сега в момента как ми мирише сладко, да не говорим. Преглътни, преглътни два пъти и ще ти мине. Ами аз преглъщам през цялото време, не виждаш ли? Виждам, нищо. Преглътни пак. Сега, за да докажеш, че си умен котарак, трябва да ме пуснеш. Абе, добре, ма не може ли малко да нагриза от опашката ти? Иванчо, ама съвсем мъничко да си гризна. Я аз си представи, че някой си гризне съвсем мъничко от твоята опашка, а? И после опашката ми не е вкусна, кокал. Кокал, какво има да се яде в една опашка? Само ще се разочароваш. Да гониш мишка без опашка, не е никакво удоволствие. Почтай ме, ти казвам. Пощай ме и после аз ще се скрия пак под хладилника, а ти ще легнеш ей там въгъла и ще ме дебниш. И после аз ще побягна да се скрия под кривата, а ти ще хукнеш да ме гониш. Съгласен ли си? Добре, каза Иванч. Мяу, добре. Само внимавай да не ти види господарката и да се оплаши. Тя не знае, че в апартамента има мишка. И той пусна мишката и се скри зад хладилника да я е дебне. Той лежеше и мислеше щастлив. Ей, добре, че не я изядах. Че иначе с кого ще си играя на петия етаж в този панелен апартамент?